На своето редовно заседание правителството днес даде съгласието си в полза на община Стара Загора да бъде учредено безвъзмезно, безсрочно право на строеж върху имоти част на държавна собственост. Терените са необходими за изграждането на регионален център за управление на отпадъците. Проектът е включен в националната програма за управление на дейностите по отпадъците и община Стара Загора е бенефициент по договор за безвъзмезна финансова помощ. На 14 март кмета Живко Тодоров подписа договор за изпълнение на регионален център за управление на отпадъците. Очаква се разрешителното застроеж да бъде издадено до дни, за да започне изграждането, което ще продължи 7 месеца. Дейностите трябва да приключат до юли 2015 година. Над 2300 човека ще се включат в строителните дейности, които ще приключат до 16 декември тази година, а до края на април 2015 ще тече срока за отстраняване на дефектите. Регионалният център за управление на отпадъците включва регионално депо за неопасни отпадъци, общински център за рециклиране и инсталация за сепариране и закрито компостиране. Оценката за въздействие върху околната среда и проекта за подробен устройствен план бяха обжалвани на няколко инстанции. Строителството става възможно след като община Стара Загора спечели далата. Съоръжението ще събира отпадъците на 12 общини. Бенефициент по договора за безвъзмезна финансова помощ от 32 милиона и половина лева е община Стара Загора.